Колко жалко! Страхуваш се от бедствия, но пренебрегваш единственото спасение. Днес бедствията по света зачестяват, а човечеството е обзето от страх. Много вярващи очакват Господ Исус да извърши чудеса и директно да ги избави от бедствията. Но така ли наистина действа Бог? Ако не разберем този въпрос, можем да пропуснем Божието спасение. Бог е всемогъщ и може да извършва чудеса по всяко време, но Библията ни показва, че Той работи според определени принципи. Например, когато потопът унищожи света, Бог не взе Ноя и семейството му направо на небето, а му заповяда да построи ковчег преди да изпрати водите. Когато Содом беше унищожен, Бог първо изпрати ангели да изведат Лот и семейството му. Господ Исус не спаси човечеството чрез чудеса, а като сам пострада и бе разпънат на кръста. Това показва, че всяка Божия стъпка е практическа, Той иска хората да го преживеят, да му се подчинят, а не просто да чакат чудеса. Могат ли чудесата сами по себе си да спасят човека? Когато израелтяните напуснаха Египет, Бог изпрати 10 язви, разтвори Червено море и даде манна от небето, но те пак се разбунтуваха и се поклониха на златния телец. В резултат само малцина от тях влязоха в обетуваната земя. Господ Исус нахрани 5000 души с 5 хляба и 2 риби, но мнозина от тях просто си тръгнаха, след като се наситиха без истинска вяра и следване. Това доказва, че чудесата не могат да спасят хората, само приемането на Божията истина води до истинско спасение. Господ Исус каза: а когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина. Това означава, че в последните дни Бог ще спаси и очисти хората чрез разкриването на истината. В 1 Петрово глава 1, стих 5 също е записано: които с Божията сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последно време. Следователно, не бива само да очакваме чудеса, а трябва да търсим истините, които Бог разкрива в последните дни, и да му се подчиняваме. Само така ще бъдем опазени и ще получим спасението. Нека повече не пропускаш Божието спасение. Ако това видео ти е било полезно, отговори амин и го сподели, за да може повече хора да получат Божието водителство.